Здравейте всички! Тази годишната организация на iCamp беше в посока да разкажеме на хората, и това е нашата основна тема на Конгреса, diversity, разнообразието в природата и разнообразието в подхода към нашите пациенти. Тази година смятам, че имаме изключително ценни лектори в хирургичната част. Доктор Денков успя да събере светила в бодиконтурирането, в имплантирането на импланти за брес имплант. Ние пък успяхме да събереме колеги от целия свят, колеги, които изнасят презентация на най-големите събития в Париж, в Монте-Карло, така че смятам, че нашето събитие наистина заслужава внимание и колегите могат много да научат от това събитие. Както предишните 2 години, тази година също Аксис е наш партньор, за което аз съм много щастлива, много се радвам, защото ние можем да искаме да организираме много събития, обаче тези събития без партньорство не могат да се осъществят. Много благодаря на Аксис за сътрудничеството ни, за партньорството ни и смятам, че можем да развиваме в тази посока и за бъдеще много добро и успешно партньорство.